Близо 90 години след създаването на първата група на анонимните алкохолици в САЩ, в Пазарджик също е поставено началото на това общество, което се подкрепя и си помага в преодоляването на алкохолизма. Домакин на ежеседмичните събирания е Център Човеколюбие. Човеколюбие се опита в миналото няколко пъти да създаде група на хора с алкохолна зависимост, но може би точно защото нямахме типични представители на това движение на анонимните алкохолици, които са се справили с техния проблем, и двата опита завършиха неуспешно. Това ни е третия опит да създадем някаква общност, която да подкрепя хората с алкохолна зависимост. Всъщност почти цяла година представители на движението анонимни алкохолици посещава затвора. Психолозите от нашия пазарджишкия затвор съвместно с пловдивската група са създали група на анонимните алкохолици в затвора. И след като групата там се утвърди с помощта на колежка от затвора, с помощта на анонимни алкохолици от Пловдив, всъщност Човеколюбие е само домакин, просто предоставя терен, и съм безкрайно благодарна, че има хора, които пътуват от Пловдив, от София дори пътуват, просто за да подкрепят създаването на собствена пазарджишка група АА в Пазарджик. Единственото изискване за членство е желанието от страна на алкохолика да спре пиенето. Няма дължими такси или вноски за членуване в анонимни алкохолици. Организацията се издържа чрез собствените си волни дарения. Вече има едно ядро от няколко човека, които се събират всяка сряда от 6 часа, и всеки, който е с такъв проблем, е добре дошъл. В групата са хора с алкохолен проблем, там няма психолози, няма психиатри, няма недоволни роднини. Нали, това са братя по съдба, които си помагат един на друг, и доколкото знам и доколкото съм виждала литературата им и съм присъствала на техни открити сбирки, те върват по тези прочути 12 стъпки, които в целия свят означават нещо. Те твърдят, че това била духовна програма за израстване. Споделихте в предварителния ни разговор, че има наистина покъртителни истории, разказани от хора на тези сбирки, и са ви докоснали и вас самата. Еми, да познаваш хора, които са изгубили не просто работата и семейството си, и здравето си, били са на ръба на социалното и на физическото си съществуване, и сега да ги виждаш успешни хора, това е наистина покъртително. Всеки, който иска да се запознае с хора, успешно справили се с алкохолната зависимост, добре дошъл на открити сбирки. От сдружението са избрали да проведат открита сбирка в Деня на виното, 14 февруари от 18 часа.